hit you off with the underground. Старт. Старт пече. Аз съм Funny Game Videos. Това е Funny, я знам, Funny Mark Tiger Videos. И те не говорим по скайпа, сега съм на гости. Се надявам да го чуете. Да, чувайте го. Ете, значи, да. И то с поредица ще завършим. Най-сетни. Ще завършим. Да. Да, много дълго издържа. Тук обрахме марихуаната. Няма още едно. Еми, не става го запалиш. Не, дай, запали тук да пушим. Ейте малко, чакай. Ейте малко. Айде да пушим. Айде да пушим. Ето. Добре, стига е толкова. Спрях го. Хубаре. Ще купаеш? Чакай, останахте ни... Ни последно играхме там, взимахме глави. Да, в недъра бяхме, взимахме глави. Само дете на мен, май ми го няма половината инвентор или някъде съм се изпразнил. Чисто е трябва да се го спрям. А, да. Пет лидер глави. Една крипърска. Кът за мене. Да, не сте, си мърдал мишката. О, лопатата на Иво. Кой е какво? Лопатата на Иво. В кофата. Добре. Ще правим ли ледера? Кой? Взехме ли? Не взехме глави, ама сол сам взехме ли? Аз имам. А ти имаш. Май да го направим. Само дете ни трябва ни по-хъв армор. Ева. Че, къде си? Поглеждам към ти. Трябва ни... Имаме 30 диаманта. А да. Това нас 3. Аз ги взех. Аре да направим фол даймон, че да енчантваме. Колко диаманта имаш? 23. Правя ти панталони. Правя два пти пантофи. Ети и каска на тебе, аз ще се енчант. Дръж. На мен не ми трябва каска. Не трябва ми всъщност. Се нощ на крипа. Да. Те. Аз... Кой ще енчантна? Кой да енчантна? Лък. Лък за 30 лева. Лапис къде е? Стрели... стрели 5 стрели. Ехе. Кво? The fuck? Protection 3, Feather Falling 4, Unbreaking 3, Depth String, Strider, това е последното. 3. The fuck? Да, малко апс. Аха, пресакам. Unbreaking 2. Чакай, няма се чупи. Няма се чупи. Аз ще енчантна лъка. Unbreaking 3. Какво ти е лък при Widowmaker? Странно, може би защото първата половина от живота му трябва да го източи с лък. Чакай, Unbreaking 3, да рискувам ли? Да. Yes! Power 4! Само дето трябваше на нов лък, защото се изхабен. Ама не, това Unbreaking 3 не ми пука. Той е малко изхабен. What? What? Взем само 3 лева, я се чудя. Давай, геба. Йей! Тото е за ладера всъщност. Да. What? Не! Три левала. Мамка му. Нещо. Не, не, ще изчакам. Ще събера после. Направи си. Ей ти, лапис. О, не трябва да се стреля.
Imáme li flint, který máme? Pera, diazam, vlastně ještě nevíš, dám tuka. A flint. No, a z gizich. No, sám gizka. Pred... Až kupáš diamantile. No? Diamantile? A v nedra, je strede. Obývam. Vlastně vždy tam tako... Nemáme pera. Koniaž? Pera. Máme to. Je tako stavím lapis. Wow, to... Fuck. Hare, nedra. Čakaj. Treš, treš, da napravljeno nešto. Čujem gast. Game. Shit! Shit! What the fuck? Keep inventory true, spokojno. Направи го. Super. Так му ти писах. Ей, поредня! Виж го! Виж го кафе циганин. What the fuck, mate? Mate! Вау, 22 е злато. Тука не сме обрали. Долу не сме обрали под тъй. Ей, виж, има още. Още един чест имаше. Е там заде. Чух ти, Анзе. Ти обрано ли е? Добре, обрано е. Гори! Фак, гледам тебе, са забих в стената. А ти взима... Оо! Колко дава? Я? Супер малко дава. Ай, то... Предълго е. Аз ще си... Я знам няма. Не, дава се, просто. Аз тук обикалям в кръг. Как да гледам. Рей, тук се кача горе. О, what the fuck. Ти по-добре от на креатив. Ти, what the fuck, one tap. Yeah. Само дете не намирам. Рей, кога ще се измъкне? А, ето. Кирката ми ще свърши. Джамант е на Unbreaking 3. Че малко е? Но ти спиш друга тарицата? F3F? Май беше. Или H. F3 H. Ама, докато не си в инвентарито. Това е 8 лева. Стабилно се качва. А ето, измъкнах се. Абе, няма плод. Е, качи се някъде. Няма качи се, качи се някъде. Те се виждате. Има много. Като си е нагоре. Level 29. Е, тук има много, виж. Като ти излезеш. Да. Е, то се вижда. Не трябва да го търсиш. Айде да ходим да убиваме дракона по-скоро, че да свърша. Защото не се знае колко ще може. Нали. Аз съм 30 лева. Ами, виж, виж. Аз нямам.
De trei ani. Seama de trei ani merg acasă să vorbim, da. Pe ce știu? Se adăvirea aia trebuie să dure aia. Martega, Kjot, Mark Tiger. Nu se povedea să-mi zna să Kjot, Mark Tiger. Profesionalist sunt ele. Asasin. Ia mi drupne. Mi drupne mic. Oaps. E conștiință și? Gibbon în Breaking 3. Yay! Să știe. Are de? Mai dau. Gibbon, hai Gibbon. Yes, protection C3. Eu am blast protection, protection. Projectile protection. E ca asta e casca. Și tu am profesionalist. Are, că se stacă unde acolo cu chestia. Se doa. Și zi-mă cască-tă SX-ul, ce? Cădă e? Sau sunt? Cădă e, mă? Cum? Sau sunt? Mie. Ok. Eu îmi semnai strele. Edvare și-a dus-a și-a timp, așa? Prăcă. Aaaa, pe raima mele. Aia de spera. Asta s-ar mă cacă în ghiurea. Cu ce trebuie să te? Evo Capsa. Evo Capsa? Много съквам сега на дъма, който е дъма. Deathmatch. А на Deathmatch повече няма да троля от смърт. Вчера потролва 3 игри, са много съквам. Уау. Имам 33 де. Рип Evo. Чакай, лопатата на Evo. Къде лопатата на Evo ще използвам? Добре, че не я фърлих. Мислех да я фърлям. Еми, няма. Не, за Флинт. Фак. Тега че лопатата. Гей. Че някъде да няма... Ето така отгоре. Ево нямаме се обиден, нали? Се обиден? Смееш да му използваш лично да опада. Тя за пръсита. Готово. Аре, почвам. Както? Един взех 9 от един стак тейч. Уреден съм. Ето, чакай. Аз направих стреля. Чакай, пръчки. Дърба имаме. Ето, имам почти един стак, ето половината. 29. Хвари. Хайде да хвалим. Я ми не легла още. Да, легла. Ми не. Нямам. Майнтал. Може и без легла. Леглата са за дракона, то с ни идва, то ще ги разбие. Аре някъде подариш от къщата. Аре в къщата. Аре. Чакай го пустим, чакай го пустим. Ела тук, пис, пис. Сериозно ли бе? Сериозно ли бе? Цепнах теб.
Ce-o nu știu să țepi, dar strele. Strele ducă te zățepiu. Am pobor ca să... Ah, fuck! Ne, și să mre. Ah, da, dobre, počeme se smieť. Na 3 životy, sláva, yes! Nedorstará, zich nedorstará, yes! Napomeň sa mne, dej. A me, to dobre. Kus. Ty seriózne? Me ti poisk. Рыбка что? Орёшь ты один. Имаешь ли глава? Я три. Я съем две оре. Ничто... Вертате в мен спокойно, после можешь да върнем нещо. Имаме дърт, имаме всичко, имаме дърво. Листа също имаме, да. Че да взема да убера бокуците. Ед, после ще ги ползваме за... за ремонта. По-далеч, по-далеч. Че да взема малко марихуана, че рекотата ни замина. Или море. Аре, тук на острова. Там няма пространство вече. Худре, аре. Давай. Аз имам две глави, останаха. Че... Да, поесал съм. What the fuck? Спидхак. А, не! Сепята! Да спасим октоборите. Да спасим октоборите. Аре, рип. Аре, почвай. Собак. Де ще имам проблема? Колко сте го да сепите? Сепите са в пъти. Ай, просто почвам да го... Скачам му с меча, бе. Това е мост. Не мога... Ай, че питам, сте бе. Аре, имам тип. Аз съм уедър, бе. Аз не хващам уедър. Ай, готово почвай с меча. Я тебя могу просто удалить. Ей, бесплатный пясок. Пяче! Зелье. Можно надо сопротивляться. Виждам. Эми, да почнем ремонт, а я... А. Чакай да видим нещо, тук какво правиш? А, не, тук забрах, чакай. Тук имаше вода, да. Ти ще ядеш ли? Сласко ли ти? Ще има ремонт. Пясък, о, то от ведера там. Ти поиска. Ако ме посочиш в среда е просто. Чакай. Не е достигал още една глава. А? Аре, очивай, аз ще поправям. За коя въобще не дах стар? За бейкън. Ей, може да направим сега. Имаме айрон, колко ти искаш. Чакъв ток смяваме. Имаме,
Даже за два дня еще спит босс ли там, на другие еще джамп. Добре. У тебя купай пора на дол. Добре, трябваше да си взема листа. Де си трябва да го опи, Димитре? Кво? Де си трябва да го опи? Кво? Ушко бог се държам. Фак, рибковата за малко. Или в компютъра ти от кола? За малко. Че, какво да взема сега? Ако си чели стая? Дарк Оук ли са? Как ги взете с листа? С ножици? Да, с ножици имам. Дали? От 6 са. Нали преди тук оформя горе. Ами нямаме дърво само. Това ще кажа. Ако имаш брадва... Надо да ти купаеш право надолу. Едни и същи да са. Кономери. Кономери. Пещера без торчове. Супер си. Намери пещера без торчове. Ти искаш ли? Кво? Да, кво? Моя дом е писал. А, извод. Хора, направо си пишете в коментарите, ако епизодите са скучни. Ма все пак решихме да направим някой цял сървайвал. Но все пак имаме толкова слопати, кирки, мирки и други работи. Ма едно нямаме, брат. Трябва марихуаната да я разсъдя. Самолет номер 5. Поправена е. Вегон иска да е в видео. Митко, notice me, senpai. Sorry, не можах. Минаваш самолет. Не, защи, някой ме спам пусти. Верони. Not. No, please. Ах. Братва имаме ли? Не, имаме. Тук сме врага отиваме. Братва нямаме. Не намери диамантите. Ти, боже. Сенпай. Сенпай, ноти сме сенпай. Здравейте, купса. Ей, мама се гордее с мен. Ей.
Hai da holim Zagovie. Кохаби. Загови за още един. Ем, за останаха ми 5 стрели. Няма стигна, трябва ходим за кокошки. Не има така нова. Кво? Намери мина от нашите ли? Да. Тук сме били. Лол. Че ти си на рандъм място. И намери от нашите мини. Може да е на Хилер Брайн всъщност. Ей, браво. А, what the f... What? Това да е, виж ме, виж ме. What the f... Нищо. The fuck? The fuck? The fuck? Fuck me. Чипе на блокче. Пробвам се после да сложа. Някой връщаме. Вкусно ли е? Мамка му. Хайде, излез. Чувам прасе. Иво. Какво? Чувам прасе. Иво. Иво. А, вот там! О! Изкопах я на болчу там отгоре, пръстите падна от дървото. Тодори. The fuck? И в сега да вижда, че не е тук. Не. The fuck? Че, пръстите беше в дървото горе, някой... Само... Чупих, нали... Не вземам дърво, вземам дърво. Някой... Чупих дървото, някой пръстите пада отгоре. Не тя ще пръстите. Ако правиш не дърво? Какво правиш нидър? Търса глави и събирам и стрели да едам за мен. Магма кил. Чай, къде не бяха вратите, бе? Нещо от този сорт ли беше? Как беше? Аз мисля, че помня как ни бяха вратите. Къде бяха? Те ли бяха? Нещо такова си ли беше, какво беше? А кто? Бране. Аз много обичам да подравнявам те. Как то?
știu cum am făcut să mă apucă. A scris mai întâi să ne prea drogi nojiție. Mă tu căine. Fă-mă. Eu am... porc. Porc chop. Comrele, a fost gris. Wow, eu aștept ne se umbreau. Asta ca malco. Îmi văd că dămează malco pe dobre că ăștia. Să mă zlez, zlez. Zlez. Это как колос вожа. Крафтинг тейбл. За что? Mai. Pat li padne. Super. Купаем мост с гавал. Купаешь мост? Прямо. Так. Вопрос с демом боку. На всем. Эй, крис. Дрожь. Здравствуйте. А? Им пясок чаще густая. Вот. Кажется, они печки-то. Чувствую пясок, кажется, испечок печки-то. Трянь още один чест. Ти се домакинята. Да, заместваме го. О,
Arto bim Ender Dragon. Чекай как спрейш ты. Блейс это косли. О, а я фендер направил, харе. Сколько? Одно. И что теряешь? Что прибим? И сейчас свершим Майнкрафт. И что стига толкс? Боже, аж до свершишь эпизод. А, фак. Така малко по-приятно, а? Кво ти бе, Аган? Кварце. Не взема. Аз тям. Ешваш? Не тям. Куче се? Нямаме ли една пигли? Една имахме. Я направих. Дай взем още една, няма как да стигне. Ще си... Колко да видя на къде е. What the fuck, mate? Да. На там е. Go, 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 go! Отивам. Моите бутушки... жалко, моите бутушки не са... О, не. И Ender Pearl-ата пукна. Някак си изчезна. Само я изкъби. А? Само я изкъби. Поне видях на къде. Не, няма как да само я изкъби, бе. Те не се къбят. А, не. Идете, бе, взехи. Какво ще убие малко ендер мене? Да, ще убие малко ендер мене в ендер. Оп, праси, праси, праси. Аре, ходим. Виждам зомби. Самотно зомби. Без колено шла. Тя съм. Натам е. Сериозно ли ти лъжи? Ми, Ender Pearl-ата изчезна. Виж колко стрели имаш? Точно. Много. Много малко, нула. Ми, добре, Ender Pearl-ата пукна, за те... Трябва да вземем много една пели... Мисля, не много една пели, ами... Смисъл, 4. Таз пукна. Ами е там, аз ще скелезе. Аз го изоставих. А сега да видя кокошки, ако има. Ева кокошка една. Яйце.
Serempera. O dve cu coșchi. Yeah. Crava, șobia. E, achievement. Я спокойно закоем ты. Тиква. Тикви. O, tu că mă aș zăvirea veștiță. Uite-am nouă zăvești. Tichve. Zaice baice! Zaice baice! Are rip. Are o știrin. Are-i tu rip. Vreau dorim auchite, nimeni pucă. Nea, cu coșchi. Da, ia să stărsi, nu am ieșit sau dve. A, e tu câte, trei. Trage, răzvădim. Cetre. O, da, acum mirușe ața. Namerih e, da. Zece, bai ce? Așeză-i. Dă-i malchite. Vreau malchite. Asta am zudei. Piramida și namerele. Ce să am tic pe ei? Cu te. Hai, m-am noștit tăcmă. Овце. О, да. Чакай тук. Овце. Девет вон азех. Ами чакай малко. О, фак. Цир. Цъкнах. Едно копче. Zic Jimmy. Cum? Jimmy. В пустинята има дърво. Яка пустиня. The fuck. Човек, в пустинята има дърво. О, скелети. И паяци. Я все верчал, что я. Ладно. Не, верчик себе рендер дистанса. Лагивай, блядь. Сам. Să cache. Ce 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 ce. Să cache. Ne, mancă-mă, dă-te, vre. Cache. Trecrasnă de.
Dobre, čakaj. To nesi nevagnal. Ne. Еми да, хора, това ще бъде този епизод. Ай, чао!